Акцията започна в средата на миналата седмица. Повод за нея станаха зачестилите случаи на служители на реда, които са хванати да шофират след употреба на алкохол или наркотици. На тестове се подлагат всички полицаи, които шофират служебен автомобил. Те би трябвало да са се срещнали с своите непосредствени преки ръководители. Ако в този контакт не може да се установи неадекватно състояние на човек, никой не трябва да се явява в такова състояние на работното си място. Някои лекарства и хранителни добавки наистина може да дадат положителен резултат на различните тестове за наркотици, казват експертите. Може да повлияят на теста до часове, дори дни след приема им. Тези случаи са, въпреки че лекарства масово се приемат, са относително малко. Между 5 и 10% от тестовете са фалшиво позитивни. Например, витамин B2 може да окаже влияние върху някои тестове за опиати, например, за тетрахидроканабинол. Дори тоник съдържа малко хинин, може да окаже влияние върху някои от тестовете. В момента, ако бързият тест излезе положителен, се взима кръвна проба. Служителят на МВР продължава да изпълнява служебните си задължения, но започва и вътрешна проверка. При отрицателен резултат от кръвния тест проверката се прекратява, а при положителен конкретният служител се отстранява дисциплинарно. Нещата излизат, че служителите в МВР се другират. Те са с пятно вече тези служители. Кой ще им го изчисти? От синдиката обвиняват и ръководството на Вътрешното министерство за липса на законово основание за тестването на служителите.